Контузини имаме. Те са ясни трайно контузините, като Билал Бари и Хосе Кордоба. Така от преди матча с ЦСКА и Хорданов влезе в лазарета. Най-вероятно няма да може да участва в утрешния матч, така че от към притеснение и липсващи футболисти това е. Иначе всеки един матч може да донесе много негативи и позитиви. Крайна сметка, важното е какво ще покажем и ние. Надявам се, е доста по-добро от това, което беше преди 3 дни. Българско национално радио. Какво е настроението в вашия отбор, две поредни загуби? Могат ли по някакъв начин да притеснат удоволително футболистите или се обръкват това, че играете изключителен важен матч срещу Тима на Арда, който ще даде право евентуално на Левски да играете в турнир? Не мисля, че загубихме справедливо с оглед на показаното, поне доколкото се отнася в матча в Разград. Така, може би с играта си и поведението си сами загубихме вечното дерби и не толкова заради така индивидуалните грешки, които допуснахме. Просто когато получиш гол, а след това е втори в вечно дерби, е трудно да обърнеш нещата според мен в днешно време. В крайна сметка футболистите имат настроение винаги, всяка една тренировка, но това не гарантира и не показва дали ще се представим добре по време на матча и това, което се изисква от тях на терена. Така че ние работим в тази насока, двете загуби да ни влияят. Мисля, че нито ще са първите, нито последните, така че трябва да съзнаят възможността на утрешния матч. Най-важното, което е да покажем така хъс, борбеност и себераздаване за отбора. Дарик Радио. Аз според вас осъзнавате и вашите футболисти колко е важен матч, защото преди два матча, да кажем, голяма степен лека матча е за престиж, а този вече е за реална цел за пария, които бъдат да спечели, ако бъдат. Ами мисля, че го осъзнава, защото ние в разговори сме си коментирали и аз съм им казал, че този матч и този бараж всъщност определя осмисля сезона. Това е едногодишен труд на тези футболисти, на този отбор, в който трябва едни 90 минути да докажат, че заслужават да имат така излаз в Европа и да покажат още повече от своите качества. Така че мисля, че го осъзнават и се надявам да го въплатят в игра на терена. Нова телевизия. Малко и проблемът на съперника да се пребори и за това седмо място. Също с може би емоцията е достроение, но това е, че се различни на точката, да по различни наши емоционално в този матч. А да очаквате ли да е на отгрена на щастието, на увереността и това всъщност да има на емоционално състояние да бъде водещо мотив. Само две думи, така две изречения за Арда, защото все пак аз съм работил в началото на проекта Арда. Така че само с добри думи за Арда като клуб, за Кърджали като град. Доста футболисти, които са минали през Левски в момента, са там и в тренерския щаб и действащи такива. Аз имам нужния респект и уважение, но е важното ние да ги пречупим на нашия стадион с нашата публика. Емоционалното състояние не винаги е определящо. В крайна сметка на терена изпъкват характерите, изпъкват индивидуалните качества, изпъкват единоборствата, изпъкват непримиримостта, изпъкват хладнокръвието в дадени определени моменти, които могат да решат матч или да наклонят в една или в друга полза различни ситуации. Така че пълна концентрация 90 или колкото минути там продължи този бараж, за да може да постигнем целта и да покажем, че сме по-добри отбори и заслужаваме повече да участваме в Европа. Вестник Труд. Да, ежедневно говорим преди, по време и след всяка тренировка. Те са умни момчета и се надявам, че са разбрали за важността на двубоя, за който говорим и предстои утре.
В футбол има и хубави и лоши моменти. Няма отбор, който да е на така топ ниво и в върхова форма през целия сезон. Така може би допуснахме грешни стъпки и загубихме точки, но може би ЦСКА матча, който играхме в сряда, беше единствения в моите очи, в които Левски не се представи по начина, по който искаме и по който би трябвало да изглежда нашия отбор. Така че надявам се, да сме коригирали с въпросните разговори с футболистите и да осъзнае, че футбола в днешно време е повече силов, повече физически и, пак казвам, трябва повече тичане, повече единоборства да се печелят и да показваш вече футбола, когато притежаваш топката, но не участваш в двете фази на играта, просто си обръчат. Дарик Ради. Споменахте при малко, че 90 и колкото минути трябва начин специфичен, тъй като трябва да има крайен тревител. Упражнявате ли туспи такива за след мача, ако се наложи? Ами, не ми се иска да си го помислям, но, както казвате вие, това влиза в играта, така че да, не изключваме вариант, в който да не сме подготвени, но при всички положения няма да искаме и няма да желаеме. Ще искаме да решим всичко в така редовното време. Има хора, които тренират и практикуват този вид наказателни удари, но повече по тази тема не искам да говоря. Нова телевизия. Крайна сметка, този мач ли ще осмисли сезона за Левски и ако Левски не спечели баража, ще остане на вас усещането за един пропуснат пропилян сезон или пък има дори по-важни неща, които са свършени през сезона, по-важна работа? Ами малко е трудно така да ви отговоря на за целия сезон като цяло, защото, нали, както всички знаем, по наложителност заместих Станимир Стоилов и довършвам сезона. Отбора показа доста добри игри, особено в началото, когато се отстрани и Палки, така натък, така и еуфорията след спечелването на купата от миналия сезон. Мисля, че този отбор е достатъчно млад и достатъчно перспективен да може да се развие още повече. И българските и чуждестранните футболисти са на достатъчно така малка възраст, за да може да се изисква и да се развиват още повече и повече и да показват, че и заслужават място в Левски и че могат да играят голям футбол, както се казва. Така че моето лично усещане, аз го казах и веднага след вечното дерби, дори и да спечелим баража, аз няма да съм напълно удовлетворен и напълно щастлив, защото мисля, че Левски му приляга борба за титлата, борбата за първото място. Така, може би, ако успеем да наделеем утре, ще изпълним целта минимум, но Левски трябва да се бори винаги за първите места, така че това е моето мнение.